Забравил съм да го включа. Винаги го правя в последния момент, защото хачи много ток. Хей! Неудържим смях, неспирни приключения. О, да! Звучи ви познато? Да! Просто Кив се завръща с чисто нови епизоди. Работихме заедно! Браво! Най-накрая, нали? Да. Кив. Нови епизоди от понеделник, 23 февруари от 16:55 по Disney Channel. Когато млад прилеп реши да напусне гнездото, Искам да правя музика и да общувам с хора. те трябва да следят да не разкрие тайната им. Твоята мечта ще падне пред ловците на вампири, където трябва да бъда. А тези човеци са ми приятели. Не може да си приятел с човеци! Да положим клетва и то с кръв. Вампирина. Тинейджърката вампир. Нов сериал от понеделник, 9 март от 19:55 по Disney Channel. Да се върнем към урока по магия. Нали? Не всеки рискува да покаже истинското си аз. Какво ще правим сега? Ей, сега ще разберем! Това е ужасно! Но да бъдеш себе си е най-великата сила. Има логика. Представи си, че е просто едно приключение. О, имаме сили. Две истории, една магия. През март по Disney Channel. Пригответе се за семейно забавление по Disney Channel. Очакват ви магични съботни вечери. Смях, приключения, трогателни моменти за всички. Грабвайте пуканките, съберете семейството и си направете вечерта незабравима. Филмови вечери, всяка събота от 18:30 часа по Disney Channel. Тези месеци 3 за вакансия. Снимката с автограф от Ванс Лорд. О, съсипал си грозното ми изобретение с нещо великолепно. Хей! Неудържим смях, неспирни приключения. О, да! Звучи ви познато? Да! Просто Кив се завръща с чисто нови епизоди. Работихме заедно! Браво! Най-накрая, нали? Да. Кив. Нови епизоди от понеделник, 23 февруари от 16:55 по Disney Channel. Когато млад прилеп реши да напусне гнездото, Искам да правя музика и да общувам с хора. те трябва да следят да не разкрие тайната им. Твоята мечта ще падне пред ловците на вампири, където трябва да бъда. А тези човеци са ми приятели. Не може да си приятел с човеци! Да положим клетва и то с кръв. Вампирина. Тинейджърката вампир. Нов сериал от понеделник, 9 март от 19:55 по Disney Channel. Да се върнем към урока по магия. Нали? Не всеки рискува да покаже истинското си аз. Какво ще правим сега? Ей, сега ще разберем! Това е ужасно! Но да бъдеш себе си е най-великата сила. Има логика. Представи си, че е просто едно приключение. О, имаме сили. Две истории, една магия. През март по Disney Channel. Внимание, внимание! Засилено покачване на забавата. Ниво приключения заредено. Бутони за вълнение светят. Клапи за въображение отворени. Сензори за открития навсякъде. Режим действие включен. Ядро на приятелството запалено. Ускорители за пътешествия пуснати. Не можете да спрете забавата. Всеки ден от 11:45 по Disney Channel.
Тези месеци 3 за вакансия. Балчика, бау-ау, така ми каза той, мау-мау-мау. И сърцето думка, чика-чика чуе, няма как да спре кит. Хей! Неудържим смях, неспирни приключения. О, да! Звучи ви познато? Да! Просто Кив се завръща с чисто нови епизоди. Работихме заедно! Най-накрая, нали? Да. Кив. Нови епизоди от понеделник, 23 февруари от 16:55 по Disney Channel. Когато млад прилеп реши да напусне гнездото, Искам да правя музика и да общувам с хора. те трябва да следят да не разкрие тайната им. Твоята мечта ще падне пред ловците на вампири, където трябва да бъда. А тези човеци са ми приятели. Не може да си приятел с човеци. Да положим клетва и то с кръв. Вампирина. Тинейджърката вампир. Нов сериал от понеделник, 9 март от 19:55 по Disney Channel. Да се върнем към урока по магия. Нали? Не всеки рискува да покаже истинското си аз. Какво ще правим сега? Ей, сега ще разберем. Това е ужасно! Но да бъдеш себе си е най-великата сила. Има логика. Представи си, че е просто едно приключение. О, имаме сили. Две истории, една магия. През март по Disney Channel. Внимание, внимание! Засилено покачване на забавата. Ниво приключения заредено. Бутони за вълнение светят. Клапи за въображение отворени. Сензори за открития навсякъде. Режим действие включен. Ядро на приятелството запалено. Ускорители за пътешествия пуснати. Не можете да спрете забавата. Всеки ден от 11:45 по Disney Channel.